наблюдаване през личния пример. Дела трябват, а не думи, е казал Васил Левски. Здравейте! Аз съм Евелина Филипова и в днешното видео ще поговорим за важността на родителския пример. Ще разгледаме някои модели на общуване, които е добре да избягваме като родители, и ще ви запозная с някои препоръки за подобряване на комуникацията с детето ви. Слушай какво ти говоря, а не гледай какво правя. Е абсолютно недопустима максима, когато говорим за възпитание на деца, тъй като децата изграждат себе си на принципа на подражанието. Добре е да знаете, и вие го знаете, сигурна съм, родителите играят изключително важна роля в обучението и моделирането на умения за общуване у своите деца. Общуването е двупосочен процес, който включва говорене, слушане и разбиране. Много хора говорят само за да утвърдят своята позиция, да предадат своите възгледи, чувства, мнения, идеи. Но разговорът има и още една страна, а именно слушането. Дори бих казала чуването. Тук отварям една скоба, ако искате да разберете повече за активното слушане, може да изгледате нашето видео на тема граници и правила. Според немския писател Кафка, общуването с хората подтиква към самонаблюдение. Или по друг начин казано, в общуването с другите ние откриваме себе си. Качеството на комуникацията ни с другите е определящо за нашата успешна реализация и успех в живота. Знаете ли, че успеха на повече от 80% на хората в бизнеса се дължи именно на работата им върху успешната комуникация? А основите на уменията за общуване се полагат именно в семейна среда. Ценностите, към които се стреми всяко дете, до голяма степен се определят от семейството, в което то общува, учи се да говори, формира своята личност и представи за света. Семейството е това, което първо създава норми, което първо създава правила. В семейството живота е отражение на живота в обществото. Може би рядко се замисляме, но е добре да знаем, че децата не учат само когато ние решим да им преподаваме, да им показваме или да им обясняваме. Те се учат непрекъснато, наблюдавайки ни. Ако сте решили, че понеже детето играе с любимия си пъзел на топки, цуча буквите и няма да обърне внимание на милите думи, които сте си разменили със свекърва си по телефона, то грешите. То само ще попита разсеяно: мамо, с кого говори? И ще си направи извода: аха, следващия път и аз мога да се развикам на баба. Явно с нея така се говори. Малкото дете тепърва изгражда разбиранията си за добро и лошо, за правилно и за неправилно. И не подлага на съмнение примера на родителя. Ето защо отговорността на родителя няма почивен ден, няма работно време. Децата не ни наблюдават само докато спят. И там бих се замислила. В видеото ни граници и правила говорихме за това, че правилата трябва да важат еднакво както за възрастния, така и за детето. Ето един често срещан пример. Шофирайки в колата с детето, някой ви сече пътя неправомерно. И естествено надигналата се у вас ярост преминава в вербални, душевни откровения по линия на цялата рода на несъобразителния шофьор. Познато, нали? А къде остана правилото? Няма да използваш лоши думички. И какъв модел даваме на детето в този момент? Как управляваме гнева? Как научихме детето да се справи с подобна ситуация? Но когато то се ядоса, ще му кажем: не крещи, откъде ги знаеш тези думи, как можеш да говориш така, как можеш да реагираш така. Ама кой те научи?
Няма правило, че на възрастния неприемливото поведение е разрешено, а на детето не е, само защото още е малко. Детето не разбира така света. Има личен пример. Модел на поведение, модел на комуникация, модел на справяне с конфликтна ситуация. И все пак, на всеки това се е случвало. Когато се случи и не успеете да сдържите гнева си и детето стане свидетел, би било добре да споделите с него най-откровено, че постъпката ви не е добър пример, че съжалявате. Така ще покажете, че когато човек сгреши, е добре да се извини и в това няма нищо лошо или срамно. Защото ние сме хора, които чувстваме, преживяваме, вземаме решения, действаме във всяка една секунда и да грешим е част от човешката ни природа. Сега ще ви запозная с някои модели на общуване, които е желателно да избягвате. Номер 1. Агресивното общуване. Има семейства, в които нормалният тон за разговор е викане, крещене, заплахи, използване на обидни квалификации, унижение. Това отношение, освен че ще изгради един негативен модел на общуване и комуникация от детето, то ще формира тревожно, неуверено дете с ниска самооценка. Номер 2. Неефективно слушане. Какво означава това? Докато детето ви говори, вие си мислите за вашите неща, за проблемите на работа, за това какво имате да свършите, пропускате част от информацията, която детето ви казва, разсейвате се, чувате малка част или чувате това, което искате да чуете, или което очаквате да чуете, не изпитвате емоции, не изпитвате никакви чувства. Номер 3. Незачитане, пренебрегване, чувствата и емоциите на детето. Така се случва, когато се омаловажава проблема. Проблема, за който говори детето. Детето не се чувства подкрепено. Оценявайки силата на изпитваните от него чувства, вие автоматично сваляте неговата значимост. Детето усеща липса на емпатия, липса на подкрепа. Отново имаме неувереност. Семенцето на неувереността е посято. Номер 4. Когато общуваме, освен че използваме думи, ние използваме невербален език. А това са мимики, жестове, интонация, позиция на тялото. Цялата ни осанка може така да бъде разположена, че да показва нетърпение, незаинтересованост, отегчение и така нататък. Номер 5. Както ви дадах примера за разговора по телефона с свекървата, тук препоръка: пред детето не дейте да клюкарствате, не обсъждайте интриги или не обсъждайте интриги, в които сте въвлечени. Не дейте да засловите по нечий адрес, особено присъствието на детето. След това не се чудете защо детето обсъжда своята приятелка или своя приятел. Това е абсолютно неприемливо. Препоръки за ефикасно общуване. Как можем ефикасно да общуваме с нашите деца? Започвам пак от номер 1. Приемете детето такова каквото е. Приемете го с любов, без критика, без осъждане, без вменяване на вина. При комуникацията, при разговора с детето, това може да бъде показано с кимане, с топла усмивка, с поглед в очите, седене на погледа, наблюдение на мимиките, жестовете, слушане с внимание до пълното изказване на мисълта на детето. Дори казаното да ви възмути, дори да не сте съгласни, не реагирайте. Набележете си в ума въпроси. Когато мине емоцията, тогава обсъдете проблема или това, което вас ви е притеснило в изказването.
Добре е от време на време да стимулирате детето да продължава да говори и да ви каже все повече с кратки насоки, като аха, ох, много интересно, наистина, сериозно, разкажи ми още за това, искаш ли да поговорим за това, така ли? И така нататък. По този начин вие подкрепяте детето да продължи да споделя и то се чувства уверено, че може да ви се довери. Като говорим за доверието, номер 2, чрез общуването се изгражда и доверието между родителя и детето. А доверието, както всички знаем, е базова човешка потребност. Доверието е свързано с преодоляване на страха от отхвърляне, от предаване и нараняване. Когато детето ви се довери, то не би искало да обсъждате неговите тревоги с хора извън семейството. Като, например, срещате приятелка в присъствието на детето и най-естествено търсите съвет от нея. Пък може се напика отново, пък вече е населен. Или Маричето пак се разплака на тържеството. Голяма е влезла. А може и друг вариант. Какъв е този моят син, все го бият. Също така, показвайки доверие, съчетано с уважение към детето, вие казвате, ти си достоен, ти си значим, ти си част от моето семейство, заслужаваш уважение. И аз се замислете, вие като възрастни, обичате ли някой да обсъжда вашите слабости? Аз съм сигурна, че не. Номер 3. Общуването е непрекъсната размяна на послания. Както споменахме по-горе, вербални или всички послания с думи. Вербализираме или т.е. обличаме нашите послания с думи. И невербални, тези, които са с езика на тялото. Посланието е текст в контекста. Точно контекстът е това, което прави общуването сложен процес, характерен най-вече за хората. И не на последно място, бъдете открити и честни със своите деца. Да си признаете, че сте сгрешили, не е срамно. Напротив, изисква се смелост. И в заключение мога да обобщя. Важно е родителите да са информирани, че позитивното и подкрепящо общуване е ключ към успешното реализиране на техните деца, към формирането на здрави социални комуникативни умения, успешно решаване на конфликти. Никога не е късно и ние самите, като родители, да коригираме и подобряваме своите умения за общуване, своята упоритост, своята емоционална интелигентност и себепознание в името на по-добрия пример за своите деца. Ако Мисия успешен родител е вашият канал, вашата кауза, вашият стремеж, абонирайте се за нашия канал. Подкрепете ни, като дадете лайк, споделете със своите близки и приятели, не се колебайте да задавате въпроси и ние ще направим още полезно съдържание за вас.